Здравейте! В следващите часове облачността от запад ще продължи да се увеличава и тази вечер в западните райони ще има валежи от дъжд. В събутния ден ни очаква ветровито време, ще духа умерен и силен югозападен вятър. На места порибите му ще достигат 100 км в час. В цялата страна са обявени предупреждения за опасно време. В повечето области те са от първа степен, но в районите на София, Перник, Киостендил, както и в северо-источна България предупрежденията са от втора степен. Утре ще бъде облачно и на много места в страната ще има валежи от дъжд. Максималните температури ще бъдат предимно между 14 и 19 градуса. В София след обед се очакват около 15 градуса. По-късно през деня обаче вятърът ще се ориентира от запад, северозапад и ще започне да нахлува студен въздух. В планините времето ще бъде доста динамично. Ще бъде облачно, ще има валежи от дъжд. А по най-високите върхове и от сняг. Ще духа силен и бурен вятър от запад и югозапад. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 9 градуса, на 2000 метра около 2 градуса. В неделя валежите навсякъде ще спрат, облъчността за кратко ще намалее, до вечерта отново ще се увеличи. Ще остане ветровито сумерено в северо-источните райони и временно силен вятър от запад-северо-запад. Температурите ще се понижат и максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. В нощта срещу понеделник вятърът ще отслабне, но ще започнат нови валежи. И в началото на новата седмица ще бъде по-често облачно. В понеделник на много места в страната ще има валежи от дъжд, повече като количество в Южна България. През следващите дни отново е много вероятно да вали. Такава е прогнозата. Сега започва лице в лице. Останете с Светанка Ризова.